Президентът. Какво всъщност знаем за него? Това го знам, бе. Даже гласувах за него. Окей, супер. Какво прави всъщност президента? Говори на Нова година по телевизията, обявява служебно правителство, когато истинското сгафи. Сгафи? Окей. Нека започнем от начало. В Конституцията на Република България е записано, че президентът е държавен глава, което означава, че той олицетворява единството на нацията и също така представлява държавата в международните отношения. А какво всъщност прави президент? Президентската институция има важно място в парламентарния модел. Тя трябва да бъде балансьор между отделните власти, да потушава конфликти, да прави възможно работата между тях. Конституцията също така възлага правомощия на президента във всяка една от трите сфери. По тази причина не можем да го присъединим нито към законодателната, нито към изпълнителната, нито пък към съдебната власт. Добре, в крайна сметка, какво прави президента? Какви сте неща не говориш до сега? Нека разгледаме по-конкретно функциите му в различните сфери на власт. Мандатът на президента или времето, в което той е избран да управлява, е 5 години. Той се избира пряко от избирателите и може да бъде преизбиран само още веднъж. В функциите си президента се подпомага от вице-президент. Значи има вице. Значи президента, ако се разболее или някой ден не му се ходи на работа, вице-президентът ще върши неговата работа. Всъщност не. Само при предсрочно прекратяване на правомощията на президента, вице-президентът стъпва в длъжност до новите избори. Нека тогава да разгледаме по-важните от неговите правомощия. Нека започнем с правомощията на президента в законодателната власт. Президентът има право на отлагателно вето. Какво представлява то? Отлагателното вето представлява възможността на президента да върне един закон за преразглеждане обратно в парламента. Парламент се задължава да го преразгледа отново. Този закон, след като мине през парламента, президентът няма право за втори път да налага своето вето върху него. Той е задължен да го обнародва в Държавен вестник. Президентът има и други правомощия в законодателната власт. Той е този, който обнародва законите. Това е така наречената промулгация. Промулгация, при която президента със свой акт удостоверява, че законът е окончателно приет. В 15-дневен срок след приемането на закона от Народното събрание, президентът е задължен да го обнародва чрез свой указ в Държавен вестник. Това на практика представлява последната крачка, за да може един закон да влезе в сила. Ако се върнем при отлагателното вето, ще видим, че президентът има избор. В 15-дневен срок след приемането на закона от Народното събрание, той може или да наложи отлагателно вето, или да издаде указ за обнародването на закона в Държавен вестник. Сега да видим президентът и изпълнителната власт. Най-значими са правомощията на президента в изпълнителната власт. Той е този, който избира и назначава служебното правителство. Служебно правителство. Чакай, това съм го чувал. И наскоро го правихме много пъти. Дай малко повече информация. Служебното правителство. Както знаем, Народното събрание е органът, който е задължен да одобри чрез гласуване правителството. Само че ако до съгласие не се стигне, се намесва президента. Той разпуска Народното събрание, обявява дати за нови избори и назначава служебно правителство. Служебното правителство трябва да подсигури изпълняването на тези избори и да управлява до самите тях. Впоследствие Народното събрание може да гласува състава на новото правителство и евентуално да го одобри. Президентът има правомощия в международно правен аспект. Той е този, който назначава дипломатически представители на Република България. Също така той назначава и постоянните представители в организациите като ООН, НАТО и други. Президентът представлява държавата в международните отношения. Той може да води преговори както с чужди делегации у нас, така и в други държави в качеството му държавен глава. Президентът е върховен главнокомандващ на въоръжените сили в Република България. Като такъв той може да назначава висшият команден състав на армията. Може да обявява частична и пълна мобилизация. Също така президентът ръководи Консултативния съвет за национална сигурност. Президентът може да обявява положение на война, когато Народното събрание не заседава. Защото по принцип Народното събрание е органът, който взема решение относно военното положение на страната. Значи ако може да обобщим, разбираме, че президентът има нещо общо с армията, има с международните отношения и също така служебно правителство. Да, това само в изпълнителната власт, нали? Президентът има и други функции в изпълнителната власт. Той насрочва избори за местно самоуправление. Също така утвърждава границите на административно-териториално деление. И още повече назначава някои от висшите държавни служители.
Окей, значи може да обобщим, че президентът има три основни функции в изпълнителната власт. Функции в международните отношения, арбитражни функции, които са свързани с взаимоотношението между отделните власти и функции по национална сигурност. Горд съм. Нека да минем сега към функциите на президента в съдебната власт. Президентът издава указ за назначаване на така наречените трима големи, а именно главният прокурор, председателят на Върховния касационен съд и председателят на Върховния административен съд. Още повече, президентът има изключителното право да помилва, дадено му от Конституцията. Единствено и само той има това право. Тоест, само президента може да милва? Както ми се дигна в чете, така е. Окей, не. Определението за помилване може да намерим в член 74 от Наказателния кодекс, от който разбираме, че помилването е пълно или частично премахване на едно наказание, или ако то е прекалено тежко, замяната му с друго, по-леко. Окей, значи той има в законодателната, изпълнителната и съдебната власт. Тоест президента все пак прави нещо. Тук може би е момента и да кажем, че и в глобално, в международно отношение съществуват така наречени термини за силен и слаб президент. Силен президент? Естествено, това не означава неговата физическа сила, а е по-скоро правен термин. Знаех това? Да. Българският президент заема особено място в системата от държавни органи в Република България. Както видяхме по-рано, той изпълнява функции както в законодателната, така и в изпълнителната, а и в съдебната власт. Това на практика означава, че не може да го отнесем нито към силните, нито към слабите президенти. Едно нещо обаче е сигурно. Функциите, които президентът има в публичната власт на Република България, със сигурност не са незначителни.